Знаеш ли, че мозъкът ти системно те лъже? И не го прави за да ти навреди, а просто защото работи с shortcuts. Тези shortcuts се наричат когнитивни bias или на български мозъчни пристрастия или изкривявания. И да, повечето от решенията, които взимаме, всъщност са неосъзнато от нас взети от тези мозъчни грешки, които ние имаме. Здравей и добре дошъл в канала на The Metric Mind. Днес си говорим за това, защо мозъкът ни саботира и какво е това всъщност когнитивни bias. Така че да започваме. Най-честите от тези когнитивни пристрастия, които наблюдаваме, са confirmation bias, status quo и loss aversion. Confirmation bias, както самото име обяснява, е нещо, което потвърждава нещо. И какво означава това? Ами да, търсим си мнение или доказателство за това, т.е. потвърждение си търсим за нещо, в което ние вече вярваме. Примери за това са, че ако ти, например, вярваш, че криптото е бъдещето, ще четеш статии и книги на автори, които също вярват същото. Или ще слушаш подкасти на хора, които инвестират в крипто и определено вярват, че това е бъдещето. Ако ти вярваш, че X диета е най-доброто, което човек може да използва в своя лайфстайл, ще гледаш подкастите или ще четеш книгите на диетолози, които също са на това мнение. Какво е статус кво? Статус кво е тогава, когато ние избираме да не променяме нещо, защото познатото изглежда по-безопасно. Пример за това би било с хора, които мразят работата си, но остават да я работят или изобщо не харесват кариерния път, който са избрали, но тъй като са вложили X години в образование и вече знаят много теория, натрупали са също така известен опит, избират да се примирят с това, че не се чувстват щастливи и удовлетворени от кариерата си и продължават да го правят. Просто защото статус кво ни казва, то познатото е по-безопасно. И loss aversion, което според мен е най-лудото, което може да имаме, е, че болката от загубата е по-силна от радостта от победата. Да, повтарям, радостта от победата не я изпитваме толкова интензивно, колкото изпитваме болката от загубата. Тоест, ако изгубим 1000 евро, ние ще сме много по-нещастни, отколкото ако спечелим 1000 евро. И мисля, че много добър пример за такъв вид когнитивен bias са и токсичните връзки. Когато един човек не тръгва от токсична връзка или от връзка с човек, с когото той просто не се чувства добре, може да не е токсична, какво се случва? Вероятно си мисли, че без този човек той ще бъде по-нещастен, отколкото щастлив с новата перспектива, която се открива пред него, с новите възможности, с шанса да намери човек, с когото да бъде по-щастлив или да бъде по-щастлив със самия себе си. Да, определено това нещо е много лудо, но това е начинът, по който е програмиран нашия мозък, което означава, че тези когнитивни грешки или пристрастия не можем да изчистим напълно. Вероятно с когнитивна терапия и много години търпелива и интензивна работа може да се достигне едно ниво, в което тези когнитивни изкривявания да не ни пречат, но в повечето ситуациите ние просто се учим да живеем с тях или в най-добрия случай ги изчистваме до определено ниво. Някои техники, които можем на ежедневна база да прилагаме, са като например да си водим дневни, когато ни предстои вземането на някакво важно решение и да си записваме, че в този месец, да кажем сега през септември, ни предстои X решение. И след това, на следващия месец или след 3 месеца, да си направим одит как се чувстваме ние с това решение, което сме взели предишния месец или преди 3 месеца.
Също много полезно би било да търсим външна перспектива. Какво имам предвид с това? Не да си търсим мнението на най-добрата приятелка или на майка ни или на баща ни, които така или иначе в много от ситуациите от супер чиста любов към нас ще ни кажат, че ние сме прави и че всичко е наред, а да потърсим мнението на човек, който знаем, че мисли по различен начин или прилага различни техники в живота си. По този начин ще имаме един реалити чек и колкото и да е неприятен разговора, шанса да си вземем нещо, върху което да размишляваме след това и да приложим друго решение или каквото и да било, просто по различен начин да помислим за дадената ситуация е доста по-голямо, отколкото да си седнем с най-добрата приятелка и да си кажем всички са луди, ние сме най-добре. И също би било много полезно да си правим сами на себе си една проверка. Когато взимам дадено решение, това решение сега го взимам от емоция или следвам логика. Обикновено емоцията, която се проявява в тези ситуации е страх, защото това е най-силната емоция. Така че хубаво е да се питаме, добре, сега това ще го правя, защото се страхувам, ако не го направя или ако направя друго, или защото е логично да постъпя така. Ако разберем как работи мозъкът ни, определено можем да се научим да програмираме, може би, различни механизми, които в дългосрочен план да ни дадат малко по-добри техники, с които да се справяме в ежедневието си и изобщо в живота си. Така че хубаво е всеки от нас да се наблюдава една седмица, да кажем, да си направим такова предизвикателство и да видим кои от тези когнитивни грешки се проявяват най-често при различните от нас личности. И след това да си изберем техники, с които да започнем да ги нормализираме и в най-добрия случай да достигнем едно ниво на здравословна регулация. Радвам се, че гледа това видео и ако ти беше интересно и получи нова гледна точка за тази тема, абонирай се за канала, защото предстои доста интересно ново съдържание. До скоро!